Спайдърмен, ти ли си бе? Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео. Както сте видяли от заглавието и от картинката на този епизод, ще играем отново страшна игра с бебе. Помня колко много ви хареса бебето демон, което играх. Та поради тази причина се разроих малко повече в интернет и открих доста подобна игра. Да не казвам даже, че онази се е изкопирали от тази тук, защото тази е по-стара. Единствено не успях да открия глава първа абсолютно никъде и затова директно започваме от глава втора. Разбира се, ако играта ви хареса, има и глава трета и ще я доиграем. Но за да се случи това, първо трябва да щупите тежко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, и ако сте нови в канала, задължително да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. А сега да започваме. Ау, сцена 1. Не беше ли по същия начин и в другата игра? Само че с нощи. Аз ви казах. Оу, аз съм детегледачка. Време е да си лягаш. Оу, това ли е бебето, бе? Ох, всички много добре знаем, че когато е тъмно навън и не чакаме никой да звънне, не трябва да вдигаме телефона, но... Hello, I will be back home after I finish my work. Maybe around 8 or so. Към 8, добре. Take care of the home and baby. Аха, това е майката. Бай-бай! Сега трябва да му дадем мляко. Така, отваряме вратата. Поради някаква причина мишката ми излиза извън екрана, ей. Това не трябва да бъде така. Демит. Еми, ще се опитам да играя по този начин. Отваряме фризера и взимаме млякото. Буквално по същия начин стана и в предната игра. Айде, бебчо. А! Добре. Сега трябва да го преобоем, защото се наака. Само че обстановката тук е доста по-различна. Отваряме. Тук ли мога да сменя памперса? Къде става това чудо? Тук. Аха, готово. Е, тук няма туалетна, не мога да го пусна това в туалетната. Демит. Така, айде памперса. Ач! Бебето се трансформира в плюшена играчка. Ти е баваш ли се? Къде ми е ножа? Къде ми е ножа? Трябва да го заколя. Изтървах памперса без искам. Добре. Уу! Спайдърмен, ти ли си бе? Майко мила. Добре, това не го очаквах. Бебчо, ела тука. Кротко. А, без да му сменям памперса, трябва да го сложа в леглото. Ми добре, щом така сте решили. Само че, ако знам къде му е спалнята, ще бъде хубаво. А, туалетна. Правим ли го? Е, туалетната не работи! Демид! Не! Ще го удавим! Айде! Не, така бе! С главата надолу. Въй, маня, карал да висете! А! Е, дори не мога да го удавя. Определено физиката на тази игра е доста по-щупена от предната. О, не. Чакай малко. Това не мога ли го направя с главата ти? А, ревна ли, бе? Майче, ревна ли? Добре, де, имам чувство, че тук ще мога да направя доста повече глупости от другата игра. Не знам, предстои да видим. Това е моето легло, няма те сложа тука. Тук какво имаме? Ах, пак не е твоята стая. Ей, последна я открих твоята. Добре. А, ето тук. Айде, лягай. Така, гасиме лампата. И трябва да излезем и да затворим вратата, добре? Айде, чао, Сашко. И сега трябва да изчакаме родителите да се приберат. Като трябва да отида на компютъра, добре? Компютър имаше тук, нали? А! Chapter 1. Хе-хе. Добре. Когато в играта играеш друга игра. А! Това ревна. Ей, пустиняк малък. Пак ли избяга, бе? Ама аз няма да те гоня цял ден. Пак ли на тавана ми висиш? Не. Къде си, бе?
Ей, малък супол, идвай тук веднага! Ох, майко! А, ти ти изненадам в гръб, задушаващо тършване! Ай, умирай! Хе-хе, хванах ли те, мизерник! Отивай да спиш веднага, че... Не ми реви! Другия път, не, чакай малко! Не, в туалетната, къде е камина видях, че има тука! Или ми се привидя, че има камина. Оу, ей, сега ще станеш на въглени. Ей, сега ще видиш ти. Си направя скара от тебе. Айде! Лека! Разпърнах го! Това е краят! Айди, две бе. Само да си станал. Само да си станал. Това червен нос направо ще ти стане лилав, обещавам ти. Така, лягай! Последен път се качвам и те слагам да спиш, да знаеш. Айде, затваряме. Ох, пак трябва да играя. Айде! Цъка, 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 стига толкова сме играли. А, то не ми позволява. Добре. Започваме сцена втора. Лошо. Не ми харесва това, което видях. Сега трябва пак да взема мляко от... хладилника, така... Спокойно бе, Сашко! Не се превъзбуждай! Но мляко ти нося! Гледай го, къв е намусен! Айде, лапай! Етаха! Пак ли се нака? Хмале, ти няма да спреш да сереш! Боц! Айде, опаля! И сега, като взема това, бебето ще изчезне. Ай! Не! Той ми открадна памперса! Стой! Стой, мирен! Ей, ей! Не, не мога да те хвана! Спри! Къде изчезна? Къде изчезна? What the fuck? Малкият мизерник някъде изчезна. Привидя ми се човек зад мен. Ще стана шизофреник, аз ви казвам. Този мога да го взема. И какво да го направя? Ще го сложа в хладилника. Оч! Да, то няма физика, този хладилник. А на той едното око нещо му е багясало, ми се струва. Аз до сега май съм си бил заврял лицето така надолу и ми се е изрязвало до устата. Ох, майко мила. Ама той да се скри някъде! А, мога да проверя подлеглото. Хе-хе! Взех ли ти го, бе? Как ме телепортира тук долу? Въй, маняк. Този е много зъл. Така, айде, идвам да те преобуя. Само да си се рака още един път. Ще ти скъсам ушите, обещавам ти. Айде, отивай да спиш. И повече без номера, ей. А. Фустана, бе. Аз за секунда погледнах на другата страна и дори не разбрах, че бебето изчезна. Така, айде. Лека нощ. Да спиш в кош. И да не бягаш. Въпреки, че не вярвам. Че ще ме послушаш. Така. А сега трябва да гледаме телевизия. Добре. Бум. Гледаме, гледаме, гледаме. Глава първа. Мале как му се люшкат крачетата. И добре. Сцена 2 беше доста спокойна. И сцена 3 е най-забавната уж. Къде си, бе? Къде ревеш, бе? Ама аз мога да рева. Айде, взимай. Ох, бебешка работа. Какво да ги правиш? Да ми щупиш главата. Айде. И сега пак. Ох, за Бога не искам да имам деца. Сега па изчезна играчката ли, бе? Овей. Да погледнем подлеглото, няма. Как мога сега да се измъкна от подлеглото? А, не мога да се магна. Нямам бутон, с който да се магна. Не. А така, супер работа.
Еми! Също така видях, че от втората нощ сцена 2 и 3 са изключително готини. Така че следващият път сме на тях. А там са две бебета. Не си спомням в предната игра колко бяха. Май беше само едно през цялото време. Така, сега онзи хулиган изчезва. И трябва да го намерим. Като няма да търся под леглото. Ще трябва пак да рестартирам. А, телефона звъни. Това е лошо. Hey, I hope things are going well. Да, I'm at the local restaurant to grab something to eat tonight. Wait, is that the fire alarm? Лили! Те са го изпекли, бе! Как да го спра? Чакай! Бързо! Ох, майко мила! Тия злодеи тука са го изпекли. Или поне са се опитали да го изпекат. Това май преди го нямаше. А, взехме ти бебето. Ей, ей! Пустиняци! Трябва да намеря оръжие. Лошо. Много лошо. Откраднаха ми бебето. Бухалка! Ето ми оръжие. Трябва да ги убия. Добре. Горе-долу играта е същата, но има доста разлики. Умри! Ти ще се лесни да убиваме поне. Къде още има? Предполагам на долният етаж. Тези е и тука в кухнята, нали? Да, точно 4 са. Айде, лека бълъци! А, не всичките ми ги преброи. Има още 5. Какво стана? Леле, правят ритуал! Ще унищожат бебето! Не! Умрете! Ух, спаси го! Така, сега трябва да играем на компютъра. Въй, какво стара? Това, така ли беше? До сега всичко ли беше паднало по този начин? Не знам. Значи в другата игра бебето се опита мен да убие. Тук мечките се опитват да убият бебето. Айде, сядаме да играем. Айде, майката се прибра. Супер. Видя ни какво сме направили. Еми, вече сме с две бебета, само че това ще се случи от следващият път. Като надявам се този епизод да ви е харесал, ако е така, искате още на тази игра, не забравяйте да жубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!